2-0 в полза на ЦСКА. Напред в резултата. 7-ми гол през сезона. Спарухов. Отворена. Тут ЦСКА 1948. За червените Русев. Срещу него Макун Диало стреля. ЦСКА 1948. Съживява интригата на стадион Георги Аспарухов. С миналата кампания бе в тима. Всички попадения са дело на нови играчи. Именно Мамаду Диало е един от тях, който в 37-та минута матира Густаво Босато, а ЦСКА 1948 повежда в резултата. В червено и бяло в наказателното поле. Диало с шанс и 2-0. Най-логичното в рамките на... В наказателното поле Гашевич пас по земя към Диало. Той може да стреля. ЦСКА 1948. Могат да станат още по-критични за Локо Пловдив. Удар към вратата. Нов гол за Мамаду Диало. 4-0. ЦСКА 1948 няма как да направят така, че отборът да толкова сработен, само че това не е проблем, тъй като към свой съотборник. Диало прави удар, след това още един. Васил Симеонов отново се намесва и тук флага остава ниско долу. Резултатът е 2-0. Може би това, което го спаси, бе много малкия контакт между него и Диало. Тук обаче няма какво да спаси домакините. Победител в този спор. Диало се засилва и стреля по категоричен начин 1-1. За домакините. Още на остро подаване! 1-0. Мамаду Диало се разписва за втори. Концентриране към Диало, който стреля. Възможност за ЦСКА 1948, която не бе... Влиза навътре, смеко центриране, което попада на крака на Мамаду Диало, който праща топката във вратата на Максим Ковалев. 1948. Вижте каква е скоростта на Георги Русев. Ще бъде ли това гол? Да! ЦСКА 1948 отново излиза напред. Поле. Много сериозна грешка на сметката на Локо Пловдив и това е трето попадение и именно Мамаду Диало. Мамаду Диало се засилва и стреля, изпраща топката във вратата. Домакините повеждат в резултат. Заложи обаче на индивидуалните действия. Отговора на домакините е превъзходен. 1-0 за ЦСКА 1948. Фредерик. Сега се оглежда за опции. Центрирането към Диало, който опитва странично, но още един удар. Ето го и гола. В 41-та минута ЦСКА 1948 излиза напред в резултата. Който центрира в наказателното поле. Грешка на Никола Борисов. Ще бъде ли наказана? И още една дуспа отсъдена в полза на ЦСКА 1900. Много ценна местна Меси. Бията му сока, но още удар града. Добавка на Еляш. Той загуби баланс, но това не му попречи да отбележи. В 74-та минута ЦСКА 1900. Пасите към Диалог. Той в наказателното поле. Тук се получи неразбирателство. Локомотив щеше да е опасна. Мамаду Диало. Удар сега към вратата. Няма гол. А тук е имало и докосване от Диало. Още един опит от негова страна да центрира. Той успешен. Елиаш Франко стреля. Гредата тук спасява. черен екип. Сега възможност ЦСКА 1948. Медина с центрирането. Субреро игра с глава. Диало след това стреля. Изпълнението му обаче преминава над напречна. برازيلي خوان 2000 هدف التقدم. بامتياز الجزائر يصنع ربيع الترجي. شباب بلوزداد التقدم. احمد سيد زيزو احمد سيد زيزو علي يوسف يتمكن من هز عن طريق بودبوز. يوسف لابن البرازيل ايفرتون دا سيلفا. الله الله الله